picture now. What? I'll take a picture. Yeah, what did you? Now? Yeah. I'm shooting straight a movie. Alright? So you can speak everything. Yes. So, Movie? Hey, video. yeah, video. Oh, man, how you doing? My boss. Hey. This is Danny's boss. His name is Edgar. Edgar, nice to meet you. Можеш на Бога да разберат хората, които ще гледат това. You got it. He's a professional mechanic. Здрасти. Professional mechanic. Mechanic, that's what they say. Yeah. Здрасти. Здравей. Zdrasty. Здрасти. Здрасти. Как си? Здрасти. Zdrasty. Yeah. Yeah. Zdrasty. Това е моят шеф. Hey, Claudio. Това е моята кола. Сега малко проблема. Ама ще оправим. Харесате ли моята кола? Снимай моята кола. Aguaye, Claudio. Who is this guy? Аре, облегни се на колата. Чакай да снимаме отвътре поршето. Let me close the trunk. Шефа го поправя поршето. Are you repairing it right now? Тя е добра, перфектна е. Какво репиране? Няма репиране. No. Normal, yeah? Yes, this is what you drove when you were in America, right? Как е? За колко е купи дидо? На изплащане е взел? Не изплащане за $1000 на месец. Това е нюка. Give it a little gas. А това синомо ли е? Daniel, give it a little gas. A little gas. A little gas. Дай газ, дидо. Дай да избучи двигателя. Това трябва да съм газа. Имам още една кола. Където е другата? Дай да видим. Снимай май ти, бе. Къде е? Тая е моята. Това е моята кола. Не, тая е моята. Камиона. Екипа най... Бен, гениал. Аре, ма поснимай ти малко, глупако. Чакай. Ай, после ще идем и вътре да Това е снимаме. моят американски страх, хора. Вътре ще им да снимаме и гаражът малко. Нали записва тук? Да, записва, всичко е точно. Я? Трябва да се кача малко да видя какво е положение. Я си вземи и поснимай. Взимай. Не, снимай момент, момче. Какво ще снимам тебе? Това е моята кола. Къде беше пирачката за... Смисъл? Изчезвай, няма да снимам повече. Музиката как е? Обърни шапката. Слушай живота? Не. Значи не мога да мерък, не са бах. Беше стирачката. Аре, снимай малко ти, Аз ще тръгвам, момче. Снимай малко. Аз ще тръгвам. Не, снимаш в момента? Да, снимай малко. Снимай как тръгвам, момче. Какво как тръгваш, бе? Бахта в газа. Повече няма да снимам. Аз не чакай, Това е колата на шефа. Шевролет Аваланс. Аз ако бях на него, нямаше да ти дам да докоснеш тази кола. За колко пари е взел? Не е моята кола, тя не е някоя. Подари ти я, викаш, за рождения ден. Ай, че ще се прецака видеото. Добре, снимай, момче. Снимам, айде снимай, карай. Видео. Окей? Карай да те видим. Карай, че някой ще те изтрещи сега. Айде, живе,